огнени дарове, вятърни дарове, водни дарове, животински дарове, духовни дарове. В момента си мислите какъв е този олигофрен. Познах, нали? Даровете в моя свят са нещо много сложно. Всеки е уникален сам по себе си, дори два да изглеждат доста сходно, всеки от тях има нещо специфично за него. Независимо дали са животински дарове, стихийни дарове, духовни дарове, всеки от тях се наследява по специфичен начин и в крайна сметка резултира към нещо уникално. Защото всеки човек е различен и всеки дар е различен. Дарът, за разлика от артефакт, е нещо, което се проявява чрез характера на човек, чрез неговите физически възможности, заради което е невъзможно един дар да прилича на друг. Да вземем за пример Ренис и Кейла. Даровете им приличат на тези на родителите им, но все пак имат нещо различно. Ренис може да контролира температурата си, докато Кармила, майка му, може да контролира температурата на външни тела. Кейла пък може да създава и контролира огън по същия начин, по който Варин създава огън, но в много по-малки количества и с доста по-ниска температура. Огънят на Варин е известен със своят син цвят, което очевидно означава, че е много по-горещ. Аз ако имах дар, щеше да е япинг. Някога в света е имало толкова много дарове, че всичко, което си представиш, най-вероятно някъде се е манифестирало. Друг пример са животинските дарове. Доста често те прескачат поколение, а понякога и се изменят от животното, в което си се превръщал. Чичото на Ренис и Кейла, принц Бран, може да се превръща в черна пантера. За сметка на това децата му могат да се превръщат от части в леопард или в ягуар. По този начин те са изменили котката, в която всъщност той се превръща. Също така е възможно някой да манифестира дар, който никога не е съществувал през поколенията назад в семейството му. Има такъв пример в екипът на Ренис. Амат и неговото желязно тяло е нещо напълно ново в семейството му. Баща му е обикновен рибар. Какъв дар щяхте да имате вие, ако бяхте в моя свят? Напишете долу в коментарите.